Да. Добър вечер, аз съм Димитър от Fitness Gym и сега ще покажем едно малко по-сложно и доста по-важно упражнение. В случая говорим за упражнението, което се нарича куче, птица, но от нас по-просто наречено упражнението на 4 крака. Имаме големия лош вълк на сцената, който ще демонстрира упражнението. Това упражнение е важно от неврологична гледна точка, защото един човек, дори да е стабилен, когато не се движи, е възможно да не може да пренесе тази стабилност, която има движение в крайниците, когато трябва да скача, да се навежда, да кляка или въобще се движи. За целта той да стане 4 крака и ще използва отново пръчката за контрол на позата. Главата, гърба и дупето трябва да са под на пръчката, като има само едни пръсти разстояние между пръчката и кръста. После се стяга изключително здраво и в случая първо ниво е да изпънем ръката и кръка срещу положено, диагонално разположени. Напред, като запазим задължително хубавата поза, може да контролираме движението, позата на движението с пръчката. Като запазим хубавата поза в торса, целта трябва да стягаме изключително здраво пояса. Второ ниво изисква да обърнем китката навътре. И като все още стоим на земята и винаги връщаме повторението, като докосваме и си почиваме на 4 крака. Трето ниво изисква също нещо, само че да дигнем малко кръка и ръката в стил като махао. По този начин става още по-трудно да поддържаме позата. Нека стъпа по-сък. Трябва да държим гръдния кош надолу към таза, за да не се преизпъчим. Упражнението е доста по-трудно, отколкото изглежда и е изключително благотворно, за да пренесем цялата стабилност по време на движение. Благодаря ви, че сте с Fitness Gym. Обърках